Трябваш ни, дяконе. По-малко себе си, повече народа да съхраним, да не бъдем безчувствени пред очите разплакани, да си кажем кривиците и напред да вървим. Трябваш ни, дяконе. Когато от дребни грижи човекът изглежда нелек, когато сме слаби и когато заякваме, трябваш ни за опора като на най-близък човек. Трябваш ни, дяконе, за да си научим своята работа да вършим сами и вече нищо наготово да не чакаме, да не газем бита, а в своите пориви да летим. Трябваш ни, дяконе. Твоята мярка ни трябва, твоят апостолски жест, за да няма в душите предателски дракони и като теб да можем да мрем за едната чест. Трябваш ни, дяконе, за да се доближаваме все повече до твоя живот, а то означава до България, майка ни, за да озряваме като хора, като народ. Трябваш ни, дяконе. Благодаря.